И така, поглеждаме към грипната епидемия в Хасково. Димитър Иванов с последни данни за това каква е картината там. Митко, здравей! Здравейте от регионалната здравна инспекция в Хасково. Да, това е областта, която е най-нова в групата от тези, които обявиха грипна епидемия. Тук обаче за сега това не оказва влияние на учебния процес. Доктор Снежана Иванова, която отговаря за всички заразни болести в региона. Доктор Иванова, да започнем най-напред с това. Какви мерки влизат в сила от днес на територията на Хасковска област? Добро утро. Поради добро утро, поради високата заболяемост от остри респираторни грип в нашата област, която е 224 на 10 000, се реши да се вземат временни противоепидемични мерки от днес до 5 февруари включително, което касае преустановяване на детски женски консултации, свиждания в лечебните заведения за болнична помощ, в социалните институции, в тези, които предлагат социални услуги от резидентен тип, преустановяване на задължителните имунизации и реимунизации. Освен това, засилен филтър ежедневен сутрешен в детските заведения и училищата, с оглед на това да не се допускат болни деца и от персонала болни лица, за да може да се преустанови разпространението на това заболяване, инфекциозно грип. За разлика от много други области, тук не се налага децата да напускат училище, да учат онлайн. Каква е заболеваемостта всъщност в училищата? Значи ние още от 19 януари ежедневно изискваме от РУО отсъствията на учениците поради заболяване в цялата област и се оказва, че процента на отсъствията на учениците и педагогическия персонал е нисък, като към вчерашния ден той е 13% за учениците от областта и 3% от педагогическия персонал и това не налага в момента да се спират присъствените занятия в училищата. Има ли промяна в този процент през последните дни, откакто следите вече близо 10 дни нагоре или надолу вървят те? Тоест, какво да очакваме? Минал е пикът или те първо предстои? Процентът е среден. Между 10 и 13 се движи в момента. Между 2 и 3% е педагогическия персонал, а 10-13% са учениците. По мое лично мнение, заболяванията намаляват, защото ние следиме в 8 сентинелни практики в областния град. Всеки ден ни съобщават случаите на остри респираторни заболявания. И само един пример, на 22 януари абсолютният брой заболели, които са ни съобщили от 8-те сентинелни практики в областния град, са 46, докато вчерашния ден 30-29 са по 25 случая. Специално според мене намалява заболеваемостта. Тоест можем да направим извод, че това, което сега се предприема като мерки, евентуално би било достатъчно, няма да има нужда от там нататък отново да се вземат. Какви обаче са вирусите, които ни нападат тази година? Говорихме с вас преди малко в предварителния разговор, че не е само грип, а е доста сложна картината всъщност. Значи ние от ноември месец, още в началото на сезона, започнахме да взимаме проби, като вземаме проби от 8-те сентинелни практики, плюс лечебно заведение за болнична помощ, нашата болница, и се оказа един голям микс, който се изолират от вируси. Първо се изолира бокавирус, респираторно-синцитиален вирус, риновирус, плюс COVID. Освен това, с първи ние в страната, миналия месец, се изолира типа H3N2 от грипния вирус. Сега в януари месец, средата на януари, отзетите проби от нас, са изолирани също микс от вируси. 3 COVID положителни, 3 грип А, H1N1, и риновирус и респираторно-синцитиален вирус. В момента сме взели нови проби с оглед на тази по-висока заболяемост и ще станат резултатите, може би, утре или в понеделник. Благодаря ви, да мерките наистина да свършат работа. Чухте и колко много вируси циркулират около нас, така че не се очудвайте, ако симптомите ви варират и са дълго време. Бъдете предпазливи.
Благодарим ти, Митко, за това включване. Димитър Иванов от Хасково за картината в този район на страната. Реклама сега, уважаеми зрители, и очаквам следващите ми гости веднага след това тук в студиото. Икономистите Михаил Кръстев и Георги Вълджев. Ще си говорим за това, че Народното събрание ще гласува днес закона за БНБ, който урежда статута на банката след приемането на еврото у нас.